В ареста остава единият шофьор, който бе заловен да превозва мигранти на околовръстния път на Враца. Районният съд постанови най-тежката мярка за неотклонение задържане под стража на 54-годишният мъж от Пловдив. Обвинен е в подпомагане на 30 чужденци да преминат страната нелегално. Случаят е от 7 декември, когато при акция на агенция Митници за проверка на акцизни стоки заловиха две емигрантски групи. На ЖП Прелес на мездренското село Руска Бяла в товарен автомобил имало 22 бежанци, а на околовръстния път на Враца в друг автомобил пътували 30 чужденци. 27 са граждани на Сирия, 2 са от Иран и 1 от Марокко. За това престъпление се предвижда наказание лишаване от свобода от 2 до 10 години и парична глоба от 5000 лева до 20 000 лева.